Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в следващият епизод на House Flipper. Както сте видяли от заглавието и корицата на клипа, имаме нов апдейт и по-точно нов инструмент добавен в играта, който ще ви покажа ей сегичка. Преди това обаче не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да мим 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме зрите всеки ден. А сега, готови ли сте? Дами и господа, имаме ето това нещо, което хвърля огън и буквално може да премахне всяко едно нещо. Така, тъй като това е обаче моята къща, аз няма да го използвам тук. Не искам да си руша имуществото. Така, нека си изберем една къщичка от тези плажните и да видим коя ще бъде запалена до основи. Искам само да вметна, че днес от 16.00 ще бъде официално последният стрим за месеца. Може да има и други непланирани, но за тях няма да бъде споменато в клип, така че ако ви се гледа днешният лайв, линк към него може да откриете долу в описанието. Идвайте и да се забавляваме, ще играем GTA 5 Roleplay. Имаме тази тук и тази отдолу. Често казано, заглавието на тази ми харесва повече. Добре, нека се погрижим за нея. Да се захващаме за работа. Първо да ви... Това тук ми е заключено. Не ми дава да им паля къщата явно. Ами добре, ще го тестваме тогава върху моята къща. Нека сега обаче първо премахна всички тревки в двора. Няма ли косачка? Не, ще трябва да ги махам на ръка. Въй, това е много гадно. Добре де, не мисля, че ми влиза в работата да им събирам тревките, които не трябва да ги има. Аз съм тук да им ремонтирам, не да им махам плевелите и тук глупавите растения, които са им във двора. Чакайте малко. А не е това, което си мисля. Ей, ама съм добър, изчистих им целият двор. Добре, да се качим по стълбите и да видим на какво прилича къщата им. Защо има пейка вместо диван? Или това трябва да е диван? Въй майко, всичко тук изглежда много старо. Имаме килер, това е кухнята, банята и горе са трите спални, предполагам. Но подредбата на тази стая е леко казано трагична. Как ще сложиш трапезната маса точно до входната врата? Ужас! Добре, да видим какви са двата избора. Нека запазим тези маси. Съжалявам, жено, ама само като прочетох втората дума, която е да запазим, директно му отказа. Така, минаваме на страната на мъжа и разкарваме всичко живо. Не може да живееш на една пряка от плажа и всичко в къщата ти да е по-старо от самия теб. Не, не. Така, тук имаме любимото ми нещо, а именно... да разкъртим няколко стенички. Удри та стена! Айде! Така! Добре! Останаха тези горе неща, които да премахнем и насам също. Защо са ни? Чакайте, това да не го изкъртя без да искам, че пак ще стане някакъв гав като предния път. Така, мисля, че всичко е премахнато. Точно, тези обаче не ми дава да ги махна. Явно кухнята ще си остане тази. Окей, тя не е толкова стара. А това какво е? Мале? Моля? Къде този странен аспиратор? За първи път виждам такъв. Добре, нека почистим поне, за да видя дали наистина са хубави. Плочките изобщо не ми харесват. Прозорците се едно съм стоял с алергията една година и съм кихал върху тях. Добре, така са идеални. Нека видим сега какво искат от нас да купим. Добре, виждам хубави дивани. Хубава маса. Като ще трябва да я съчетая обаче с кухнята. Тъй като тя е някаква и такава светла, чайте да видя този цвят. Или този по-тъмния. Този по-тъмния. Ще я сложа ето тук. Всъщност тук не е много удобно. Май наистина ще трябва да я сложа до входната врата.
Добре, само че в тази посока. Тук има достатъчно пространство. Ето така. Сега столчетата да ги наредим. Ето така. Опаля. Няма да има шеф в тази къща, затова няма да слагаме до тук. Малко са криви, затова дайте да ги подредим. Я да видим. Идеално! Ще трябва да сменим плочките на стената и пода. Като имаме бели панели. Само че това ма е само за кухнята. Не! За цялата стая е. Окей. Променяме. Честно казано, така много повече ми допада. Пасва си и с стената. Тези плочки предполагам насам трябва да ги наредя. Само 15 ми искат, ама разбира се. Малко ми изглеждат като за отвъншната част. Ама окей. И разбира се, както винаги. Сложили са ми 15, а не са могли да бъдат 20, например. Ето до тук ще ги налепя. Така, пода ми казват, че не е целия, а е на 88%. Което значи, че тези майскат и в... А не. Ето тук. Не, искат в банята. Не, не искат в банята, моля. Къде искат тогава, бе? Къде не съм налепил? Моля? Кво? Това е счупено. Аз как мога да го видя това, освен ако не разкъртя стената? Абе, управете си играта, бе! Не, край. Влизам тежко с чука! То не ми дава. Определено има някакви бъгове с тези нива. Така, имаме да купим някаква картина. Която е огромна. Ще я плясна ето тук. О, от любимите ми! Въй, това как да не го сложи човек на масата? Ей, така по средата. Много е яко. Имаме да вземем още едно такова. Ще го поставя ето тук. Не. Всъщност ето тук на този прозорец. Етажерка, ама разбира се. След като ги добавиха, нон-стоп искат да купувам такива неща. Тук няма да бъде поставено. А, ето тук. Между двете стъклени врати. Имаме такава малка маса, която отново ще бъде в този цвят. И къде да я поставя? В смисъл, аз освен тук да я поставя, друга да не виждам къде мога. На тераста ще ми го зачете ли? Не, на тераста не ми го зачита. Не искам да го поставям по средата, за да не се спъват хората. Тук ще трябва да е. Интересно ми е как изобщо си представили дизайна на тази стая. Какво им е пречело да ми позволят да ги наредя на терасата? А не да ги тъпча и тука. Всъщност не е толкова зле. Но на тераста би било по-хубаво. И нещо, което най-вече не ми харесва, е, че са добавили предмети, които нямат абсолютно същите цветове като другите предмети. И има някакво разминаване. Така, този шкаф сега заминава... Къде заминава? Ами ето тук ще бъде. Защото ако е тук... Някой влиза и вместо да си продължи напред, например, ако стаята му е на вторият етаж, а то няма как да не му е на вторият, защото на първия е кухня и трапезария. Та, ако е тук, ще трябва да прави ей така, да заобикаля. И затова просто го поставим от тази страна. Имаме да изберем килим. Ей, тук ще бъде.
просто да не е празно. Имаме още две цветя. Можем да ги вземем в жълти сакси, ама не, ще стане твърде пък жълто. Тук няма място до тази етажерка. Ето тук ще бъде едното цвете, а другото ето тук. Така, идеално. Имам още две, надявам се тези да бъдат мънички, ами не чак толкова. От кога започнаха да искат да слагам по толкова много цветя? Защо? Аз обичам цветя, ама това тяхното е малко прекалено. И другото, сега къде да го скрия? Ей, тук ще го лепна. Няма къде другаде. За първи път са се сетили, че имат нужда хората от телевизор. Точно когато няма къде да го сложа. Браво! Браво! Бурни аплодисменти за тези! Това ще се махне от тук, телевизорът отива тук. Така, включвам го. О! Това цвете ето така. Даже това цвете ще го заменя с ето това. Въпреки, че то е мъничко. Абе, я най-добре тук да няма цветя. Само, че това къде да го пъхна. Ето тук. Тази етажерка заминава ето тук. И добре. Абе, горе-долу го скълъпихме по някакъв начин. Искат ми да махна и ето това. Което автоматично значи, че това ще бъде преместено ето тук. Да, идеално. И искат да вдигна ето такива. Само, че трябва да съм сигурен, че са на правилното място. Да. Аз преди това, ако не го бях рушил, щеше да си остане едно цяло, затова дайте да го съединим сега. А, има още нещо, което трябва да поставя. Чакайте. Това не трябва да бъде в кухнята. А трябва да бъде тук. О, боже мой. Моля ви, се оправете си играта. И още едно такова ми искат. Ама то това от тук трябва да дойде, да речем, ето тук. За да не купувам две. Да. Вижте, това и за пода сега се оправи. Пише, че съм на 100% готов. Да видим банята. Тази сега пък иска нови и стилния, този иска да се запази старото и да не се дават пари. Нещо не ми схващам логиката. Сега ме да лепим хем плочки. Хем да боядисваме. Добре. Плочките ще бъдат от страната на нещата, които могат да бъдат изцапани. Като да речем... Плочките ги поставям от тази страна, тъй като ако пръсне вода от мивката... Да отива по тях, а не по мястото, което е с боя. Имаме да наредим 20. А от другата страна ще бъде с боя, тъй като искат и боя, и плочки. Което е малко глупаво според мен. Отново ме карат да правя някакви странни комбинации, които са необясними. Ооо! За първи път обаче ще стигне точно наполовина. Не мога да повярвам. И така, като гледам за вторият етаж, не остава кой знае колко много. Ако, разбира се, не се появи нещо ново. Мале, колко мрачна стана. Поне това ще бъде ново и модерно. Ей, така ще го вземем. Така, монтираме. Опаля. Сега какво трябва първо? Добре. Ще се науча аз. Ще стана водопроводчик след тази игра, казвам ви. Оп. Така. Чайте, че докато го оцеля... Е, кое не съм сложил? А, опа. Не знам какво натискам. Штрак, готов. Що няма ключ за лампите. Това е за тук. Това е за тук. Добре, поне имаме светлина. Обаче за банята нямаме. Не трябва да купим един.
По-евтини няма ли, а? Ето този за 5 долара. Штрак! Идеално! Две унички. Става, да не харчим много ток. Ако обаче вратата се отвори отвътре, ти не можеш да излезеш от тук. Така че тези не може ли да бъдат разместени малко? А! Ей, това е нещо друго. Идеално. Така. Качваме се на вторият етаж. Няма да видим сега. Оле-ле, тук имаме замахане. Ето. Изникна нещо. Това е трябвало да бъде офис. Обаче Алис отново е бременна. И се очаква второ дете. Ле-ле. Нека забравим за офиса и да направим стая за второто дете. Офисът е много важен за Кевин, тъй като той работи от вкъщи. Не пречи децата да си споделят една стая. Всъщност, ако и двете са малки, защо наистина не си споделят една стая? Плюс, че тази е твърде малка за детска стая, според мен, и детето ще полуде. Добре, този път съм на страната на Кевин Чу. Да, това наистина е малко за стая. Аз бих се побъркал в такова нещо. Сисо, вижте го. Отваря с вратата и стаята е свършила. Къде ще слагам легло, къде ще слагам други работи. И след като боядисахме да купим оборудването... Охо! Тия шкафове са много яки. Така обаче трябва да се разбера с бюрото първо. Какво да бъде? О, черно абсурд. Това е бяло. Това е бяло дърво. Нека бъде бяло дърво. Къде да го поставя? Ето така да речем. Точно срещу вратата. А пък ето от тази страна. Имаме ли бяло дърво? Имаме. Така, искам го в сиво. Тъй. Ето така ми допада. И този огромен шкаф ще застане до тук. Така. Чайте малко, защо имаме диван? Не мога да разбера логиката на тази игра. И то някакви ужасни дивани. Смисъл, как това ще го вкарам в офис? Въй, вие луди ли сте? Ми ще бъде и това. Ма къде сега да го набутам? Добре. Промяна в плана. Явно бюрото ще трябва да седи до шкафа. Защото тези, които са правили играта, са ненормални. То пак няма къде да го наблъскам. И то, разбира се, няма да ми сложат някакъв стол, който има бяло или черно, някакви бембени цветове. Овъй, колко си ядосвам понякога. Ми брат ще го взема свето син. Не, то пък не си тупа с пода. Ох, все едно ме сложиха да играе игра с пъзел. Така мисля, че е по-добре. Да, идеално. Какво имаме насам? Бебешка стая. Която няма какво да махаме, а само да поставяме. Мале, това ми напомня на моето легло. Я да видиме. Люлющо се столче. Стаята е жълта. Така че... жълт цвят за това, или е и такъв някакъв, би бил хубав. Там е леглото, значи този стол е тук. Мога да го използвам. А моля се люлям на него, не. Жалко. Имаме масичка. Айде да не бъде жълта, ще я взема в оранжево. А това са столчета, мале, помислих ги за маса и тях. Така, още едно такова столче. Мога да седна на тях. А не, не мога. Така, искат меченце, което меченце ще го поставя вътре в леглото. Ето така да речем. Имаме още едно креватче. Аз ако знаех, че детската стая е толкова малка, наистина щях да направя онази стая детска, не офис. Въй, то няма място. Ами хора, това е единственото, което успях да измисля. Така че стаята да не изглежда толкова отвратителна и да се събере, разбира се. Като отново имаме да пребоядисваме. Ами, горе-долу прилича на нещо.
Не е толкова зле. Опа, тук съм изпуснал обаче. Добре, че го видях, че иначе щях да си тръгна така. Айде, готови сме с детската стая. Добре, да видим какво друго следва. Имаме баня със сигурност. Тук имаме килер. Това е банята, в която имаме само да сменим плочки и стените. Реално, нищо работа. Така, готови сме и с банята. Пак казвам, нищо работа нямаме. И последната стая, предполагаме спалнята. Точно така. Тук имаме да махнем това и това. Като цяло, къщата е основно оранжево-жълта, затова... Ох, то пък оранжево май взимахме наскоро или жълто беше... Не знам, не съм сигурен. Добре, ще ги комбинирам тези двата цвята, или пък не. Добра комбинация ли са така? Ето така. Опа! Имаме гардероб, който отново ще бъде в бяло. Ето тук ще го поставим до този прозорец. Отзад имаше контакта, нищо. Ще си остане отзад неизползваем. Така, тези двете идват от двете страни на леглото. Така, като него трябва да го мръдна една идея в ляво. Имаме да купим две нощни лампи. Една от тази страна и една от другата. Да ги включим, да харчат повече ток. И едно цвете, което ще го поставя ето тук до гардероба. И сме напълно готови. Като имам още 2000. И сега след штракането на пръста всичко ще бъде доукрасено. Опаля! И така, това са нещата, които купих. Тук по маса наредих някакви работи, окраски, книги, кутийки. О, легло за куче, купа с плодове, рутер, мини фризер. Добавих и големи колони към телевизора. Естествено по кухнята много джунджурики, които ми харесват. И така, нека видим какво беше преди и какво е сега. Това е любимата ми част. Добре, хубаво е. И детската стая ми харесва. Това е офиса. И подново кухнята от друга гледна точка. Остана само спалнята. Защо ми я показвате отвън? Спалнята! Моля! Добре, определено не са ги изпипали нещата. Така, и както ви обещах, трябва да тестваме това нещо, като ще бъде насам. Изгори храста, този храст, може да бъде премахнат, окей. Помислих си, че няма да може да бъде. Въй! Ако натиснете рекичко, нищо не става, ако задържите. Моля! Чакайте, тази част, тази трева, моля да я укусила. Не! А заде, как ще го възстановя? Ай, да се надяваме, че тревата ще поникне. Защото направо я разсипах. Въй! Та-да! Точно това прави този инструмент и е много полезен за премахване на каквото и да било вкъщи, разбира се, на които трябва да бъде премахнато всичко. А не в моята! Защото вижте какво стана сега! Тя трева кога ли ще поникне, никой не знае. Няма значение, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Ба-бай!